Хайде, вече се докопахме и до Гърция. Вече с двете GoPro-та. Да ви покажем сега къде ще останем. Другите са на плажа. Тие са отишли с БМВ-то. Както и де. Много е готино, между другото. Имам чувство, че не съм напускал България, само където има супер много маслини. Легендарна тази частица. Тук е супер спокойно, между другото. Знаете ли, миналия път GoPro-то се предаде и пропусна вода. Защо си играх в Google да гледам за солената вода и как ще повлияе на GoPro-то. И как ще изглежда ето кадър тук с скалата. Само се надявам сега да не изпише минус 3К на монитора, че ще поводея. Я да видим как изглежда GoPro-то във вода. Затова си взех такава камера. Това другите ютубъри не могат да го правят. Това ми е камерата. В началото на първия ден, буквално няма и час след като пристигнахме в Равда, отидох и отдавих камерата. Сега вече ден и половина съм тук. След малко отиваме да лимит тествам GoPro, само да ви покажа нещо. Това е банята. Бати, ти лут ли си? Погледнете! На камерата изглежда широко, ама не мога да се завърта без да удрям нещо. Ужас. Отвори се. Помисля, че ще си остана тук. Много интересно тяхното строителство, между другото. Предполагам, че това било за телевизор. Там горе е моята стая. Гледката е сравнително готино. Сега не сме на най-луксозния курорт в Гърция, но е нещо. Мъничко, но се почва от някъде. Пак трябва още бая да издрапаме, докато стигнем някакво ниво. Айде на плажа. Някой пита къде сме точно, нямам никаква идея. Абсолютно никаква идея, даже не мога да произнеса мястото, на което се намирам. Къщата ми е някъде там. Я да се разходим са през маслините. Това предполагам. Ей! Тази коронка искаш и да я гризнеш са. Как не те видях? Извинявай, батко. Май ти ме стресна. Гледай какви маслини. Право са като кайси. Сори, бати, идвай, легай си, айде. Бати, зверо. Това кученце как реши да ме пробва. Ма не знае, че съм от младост 4. Значи, пичо, за пръв път стъпвам в Гърция, но съм очарован. Преди, че имам много голямо изгъстено такова сплотено сълце. Поне мястото, на което се намирам, нямам представа как се казва. Имат си телефонна будка. Вижте го това мини контейнерче. Бати сладура. Продължаваме към плажа, даже далечината. Там се вижда Егейско море. Let's go! Между другото, освен с маслини, е пълно и с смокини, които са доста симпатични. Ще взема няколко за плащчето. Почти сме там. Сега какво беше? Къде се намира? В вилната зона на Кариани. Точно. Така, отделно, тук е пълно с готини камъчета.
Дунде, предния път камерата изложили ме първия час от как кацнахме в работа. Да, даже може би по-бързо. Да, и тук малко като на Равда има си водорасли. Какъв чай бе, тя е лед бе. Не бе, Как ме чакай. Спокойно бе, не бе. Добре. Добре, съгласих се. Предния път ще ми се давиш, ще ми гаснеш ръцете, Още е тука, нали? на средата. Стар съм вече, Дунде. За плуване. Аз това кажа. Така залъчката взема ми се получава. То това е такова. Не брустак. Забрал съм ги вече. Това къде го плува сега е крол. Бътърфлай е това. Пеперуда, не жаба. Да. Бруста така с двете ръце. Това е най-изморителната. Виж, аз замахнах 2 пъти. Трябва буквално ръцете тук горе. Удряш да гребваш и буквално като си направиш чупката в тялото, ръцете вече пак трябва да си тук. Знам да чисте водата, бе, какво скаш? Да, важи. Сега вече ще имаме готини кадри. Ей ги там. С дюшека. Да, бе, то мене ме караш. Към. Не ми се грабя. Те имат ли гребло? Или с ръце? Да. Той вика, да, по плиткото ще ходим. Смисъл там. Ще се разгоним за това да видиш. Пясъка е много готин обаче. Да. Смисъл много е такъв ситен. Ама се сгори се. Аз бе, аз. Виж колко 10 минути съм го. Това е много труден. Чакай, са бруса и бътърфлай. Аз даже не мога да го направя как. Ще бъна. Принципно гръб и крол. Крол е това, къде да го прави и гръб е така. Пак така с ръцете. Това е най-некак си лесно, човек. Мен това ми беше най-силната дисциплина, де. Ама не знам. Поне на мен ми е най-лесно. Ама така, краката като моторница. Виж, даже без ръце. Принципно по гръб е най-яко, защото никога не си потапяш главата. Така, сега вкърваш и ръце и си ти. Краката си ти баш моторницата. Благодари. Не, одеве се бях ожулил нещо и сега от солта ме така да ми напомни къде беше.
вода в ушите. Пак вода. Това е ясно и при мен е така. Тук явно имам кухо нещо и се пълни с вода веднага. Явно нещо кухо има тук и се пълни с вода веднага. Ти не възпити. Направо. Ох, държи ми вода в ушите си. Не, че водата е леко мътна, но става. Ще ми излъкваш в ръцете, а? Мига ли червеното? Мига. Мига? Снимаме? Искаш ли да уная планина? Айде! 3, 2... Добре, това трябваше да се случи и на равда по принцип. Ще свикна с водата. Да бе, това се случи. На мен не ми е толкова студено като вода. Мало ми пареше на уши. Солена си. Солена си. Верно е плитко, бе. Кула? Я ти чувствам като долу. Ето. Има нещо като... Нищо се не види. Пък на камера. Може да е мъртвичка, не? Тук ми се вижда нещо между къса. Няма едно балонче да влиза вода в главата. Аги ми един. Браво, ево. Трябва си пръчката. Пръчката да бех взел месец теми. Това пръчка. На тяна не може. Не, на наско. Па дай по нека. Добре, сега вече мога да кажа една крилата фраза от Равда. Другите ютубери не могат така.